И здравейте хора, аз съм Депро и вие дошли в първият ми епизод на Clash of Clans. И днес си тук, започвам поредичка на Clash of Clans, както казах тук преди малко. И така, нека да започваме. Искаме тук, окей. Така. Шоп. Кенън. Така. 10 секунди няма да дам джимове. Нападат... Два парцала. Сериозно? Хей! Сега ми седя така. С уизади. Гостите направо са изпари. Дай там хора да му да изпари. Извинете ме, малко съм болен да ни пречи. Това ще го трябва тук. Друга от мината. Няма да дам джим, няма да давам елексир колектора, само ще се построи до 3 секунди. 1, 2, 3. Пак тук ще го трябвате. Няма да давам един джим за елексир storage. Така. Gold storage, пак няма да дам джелове. Тази игра всъщност е игра отдавна. Още играта бяха да се създали. Така. И мой приятел се включи тук, що не е с страх, ще ми звъни, усещам. Та барака ще чакам. Казах, че няма да дам джимове. Айде. Колко е ще ги правим? 7 минути. Ще дам. Защото не ми се чака. И така. Къде е Archer Tower? Ще стигнат ли? 10 барбирана. Двама само са умрели. Под бараката е тахала. Бараката ще се отгоре. Победих го. Име. Ето е скръста. Депро Килър БГ. Не! Тенчикс. Това, което нещо става. Депро Килър БГ се пише. Значи ще ми даря Archer Tower, огради, елексир колектор, Gold Mine и барака. Добре. Ще го чакам. Та-та-да! После ще ги чета тия работи. Оле, 29 неща имам да строя. Ще си взема елексир колектора и тука. Ой, чакай. Преди започва към съществените части. Ти се махай. Малко ти да поразчистям. То скамат 20 000. Искам. Дефенс. И ти къде го тури са? Ще го туря тук. Дефенс е мънашко ще да. Това Archer Tower тук ще го туря. Армии, имам още не такова.
Като втори... Какво? Що си там, бе? Окей. Армия умираш направо си, не? Дефенс, да, имам братки. Добре. Сега после ще ударя. Тука. Те. Ето, те не ще ударя така те. Така, дефенс. Те вратки тук те ще ги. Не е там да е. Гледай, сега ще ми свърши. Ето казах. Колко гради ми станаха между другото? Още 5 градки. Добре, тук купиш 4. Event. Free spell. О, някакви спелове. Добре, имам си 10 барбирана. Ай, ще е така, още не. Една атака. Всички как бият плотка. Обаче тъпки барбирани са просто имат кота там. А ти ли та хала, бе? Гледай сега, често ще черпам. Те с барбирани били много тъпи, бе. По него обрах. Тебе вярвам. Браво. Сега е чудно. Така. Сега си ги вдигна. О, това ще го апдейтна също. Акватавъра не мога. Помога да апдейтна още. Нищо. Добре. Ще се пуснам. Ай, нямам кос. Вот се и барел тако се повикал. Какво мога да махна? Не, ще мога да махна, хращи мращи. Вот е, бе? Лодка. Ще е топил. Там хак 4 трябва да са. Да съм втори. Окей. Това камък трябва да го махна задължително. Къде ми готвя той? Ага, его. Ох, трябва да се апдейтна и той. Ами да, мисля това да е общо взето за епизода. Това бях аз да Про. Ако ви хареса епизода, харесате го вие, абонирайте се за канала, пишете коментар и ще се видим следващия път. Чао!